Няма. Малко е подранило да ти кажа с 3-4 минути. Няма. Няма. Ето, отваряме вратата. Guarda. Значи, това е. Съвременен дядо Коледа с джип, а не с сирена. И пристига по-бързо. И пак малко се забави. Кой ще си пее ракия на Коледа, дядо Коледа? Ракия vuole co. Като подари с малко се поскъсаха, ама те, защото не качествени там. Криза. Дядо Gelo. Ма се оказа, че още един чувал. Още един чувал има, бе. Дядо Gelo. Дядо каре още един подарък там има. Дядо Коледа, като не си рокнала куклука, бе. Ти заслужаваш много повече от една ракия, според мен. Много повече от една ракия заслужаваш. Но защо си скъса колана? Ами, защото си приятел. Още един подарък тук, голям някакъв. Оле-ле. Това е твой личен подарък. Зато нямаше пари за опаковка. Да, нямаше, ама има панделка, моля. Това какво е, бе? Но. Не бе такова за хляб. Не. Фурна за хляб. Фурна за хляб. No, quelle in italiano si dice le cazzate mie. Моите глупости. Абсолютно. Assoluto. Виж, идвате да дадете хляб. Значи започвам с това, защото очевидно е за нея. Да, тук пише Ваня. Do you give Аз money for this? снимай. Yes. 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 Така. Благодаря. Това го исках отдавна да ви правя на всички ви хляб, да опитате да видите какво се казва хляба, не като тия бокуци. Ние хляб не ядем. Ние сме на Ама диета. да, той ще го ядете, той ще го ядете. Аз за ракета не си шегувам. Дядо Коледа не си шегувам. Моля ти се, ти заслужаваш много. Ah, Dядо Coleda vuole la rachia. Ама, чай сега, дядо Коледа ракия, обаче той трябва да раздаде благата. Сега ще разде благата и... То ще кара и кола. Ама трябва да пеем сега, всеки който получава ще пее. Подаръците. Да. Да беше пея. Защо няма ли защо да не пее? Аз съм готов да пея. Ето, ай, какво ще изпееш? Подарък, ама не пише за кой. Пише. Пише, ама трябва да го намериш. Да го еме. Абе, пишеме тук някъде. И за картичка не си чува. Няма време. Si capisce un cazzo. Ти си писала... Този дядо Коледа, този бюджет. Подскажи му. За Гери. Коя е Гери? Аз. Коя е Гери? Да си спе. Subito per Geri. Тя кажи сега, Гери слушала ли е през година? Non è giusto. Да. Искам да чуя, аз съм българ. А два шамара Чакай да... Я супер, не са насам де. Ето сега така не става кара. Последен път, когато поискам да чуя, аз съм Трябва българ, ти че главата, чакай. Стигаме сега едно спортиста до така. Ah, така. Тук има нещо за някой си Мануел. Chi è Manuel? Ето, Ки е Мануел? Chi è? Къде е Мануел? Where is the Manuel? Where is? Yeah, it's Manuel. Very good. Ракия. No, è puška. Oh, puška. It's a gum. Puška è così che... Gum. Da, dun. Da chi questo? I think if it was... From... I don't know. Каса? From... Ай, там. Какви са тия работи? Vania. Това Ще е пантофи, къде си тръгна? Стига, бе. No, Троян. Последните му. no, Дядо Коледа пияница. Vania. Di chi è questo? Ecco, questo volevo sapere. Merci beaucoup. Calamishko. Questo però dopo lo conserviamo. La bottiglia. Sì. Questo mettiamolo qua perché sennò io la faccio Сега, volare. както излезат подаръците, един след друг, нали? Ама моля ви се, размърдайте си газовете. Не мога. Отново Мануел! Много Е! Снимка.
Какво снимате? Знинка, знинка, И знинка. не за тебе, за Мануела. Мануел. Ма да, на него да го даде, за да го сними. Facciamo finta che non lo so. Facciamo finta che non lo so. Добре. Facciamo finta che non lo so. Non lo sai, Facciamo finta. да. Forse me l'hai fatto tu questo. Пак Ваня, стига Ваня. Ваня. Колко ти Стига най-после нещо по-малко, стига с тия големи работи. Я ти снима тока. Добре. Vogliamo работа. Супер. Такова исках, да ги пробвам тия дева, защото са много добри. Che bello! Oh, che bello! Я снимай. Там Guarda il shower. това не съм го написала. Това е за дядо Коледа. Аз за самия дядо Коледа. Кой ще му... Първи чула свърши. Но. Има още. Още.